Здравей! Здравей отново! Радвам се, че отново сме заедно. Това, което ще стане дума днес на 9 декември, е за един много интересен ахат. Казва се воден ахат. Или, както се нарича по друг начин, инхидро. Това са камъчета, които може да не бъдат само ахати. Могат да бъдат и кварцове, могат да бъдат и херкимер, кварц, диамант. Но при всички случаи, камъчета, в които има вода. Тази вода може да е статична и да не мърда, може да има каналче, в което тази вода да се движи, тези са още по-редки и скъпи. При всички случаи, така наречения воден ахат е по някакъв начин достатъчно рядко камъче. И сега, когато става дума за ахат, става дума за вид кварц, вид халцедон. И е камъче, което е много, много, много отдавна и много, много, много използвано от древните, чак до ден днешен. Преди всичко то е много здрав. Отгоре на всичко има десетки разновидности на ахат. Тук обаче имаме един, който е още по-различен. И това, което се смята, че този помощник може да ни даде, тъй като се смята за гамък на война, е физическа и умствена сила, а за войните на бойното поле и много смелост там. Ахат при всички случаи е много полезен, когато става дума за точност, за прецизност, за, както вече стана дума, смелост и издържливост. И тук става ясно, че той е един прекрасен помощник за всички, които се занимават със спорт. Един прекрасен помощник, за да можеш по-бързо да се възстановиш след, примерно, една тренировка или по-напрегнати емоции, които да са натоварили тялото. Един прекрасен помощник за балансиране на положителни и отрицателни енергии около нас. Когато става дума за хат, става дума за творчество, става дума за самочувствие, става дума за укрепване на интелект и става дума, че освен за спортисти, той може да бъде много полезен и за хора, които се занимават с учене и за хора, които се занимават с творчество, различни видове артисти и художници. Идеята, която става дума за инхидро или воден ахат, е, че в него има една вода, която не е замърсена от съвремието. Тоест, тя е достатъчно чиста 1 000 000 години назад, за да бъде чиста от съвременните замърсявания. От една страна, факт, това може да е така. От друга страна, обаче, това не значи, че тя по презумпция е безопасна за пиене, защото тя може да, да съдържа много тежки метали и някакви други неща, които да не са полезни за човешкото тяло. Но пък има едни ентусиасти, които изкупуват всякакви такива водни ахати, именно за да пият тази, според тях, много чиста и девствена вода. При всички случаи, когато става дума за инхидро или за воден ахат, става дума за едно уникално събитие и независимо дали мехурчето ще е неподвижно и тази вода ще е на едно място или ще се движи насам-натам в един канал, при всички случаи имаме много удивително и много красиво камъче от гледна точка на физическото възхищение към него. От друга страна имаме един ахат, който е много нежен в стабилизирането на физическото и етерното тяло. При всички случаи ахат е известен с много мощната си и много стабилизираща вибрация от гледна точка на това да ни бъде полезен. Но тук имаме и още един символ, а именно на водата и на пречистването чрез нея. Много нежен, стабилизиращ помощник в лицето на този воден ахат, за да може да балансира ума, тялото и духа. И тази вода вътре да поддържа, да те поддържа чист от всякакво замърсяване на свързано от, да го наречем, от човеците, което е прекрасен помощник да го използваш, когато търсиш чистота, генерално, основно, независимо дали става дума за ум, за тяло, за душа или за друго измерение на човешкото същество. Прекрасен помощник за пречистване на цялостното човешко същество. И когато си достатъчно напреднал в своя духовен път и искаш се по-тясно да си свързан, информиран за това какъв е божествения план за теб, може да използваш този помощник и да търсиш
достъп до така наречените акашови записи, за да може оттам да черпиш по-директна и коректна информация за това, каквото те интересува. Отново имаме помощник, който е много ценен за това, да можем по-лесно да открием кои сме ние, да почнем да получаваме едно, така да ни светва лампичката, какъв е планът за нас, този божествен план, по който се движим. И именно тук има един помощник, с който можем да се докоснем чрез тази чиста свята вода до нашия вътрешен свят, до нашата вътрешна идентичност. Защото именно чрез тази течност, която е в този ахат, ние можем по-лесно да се свържем с емоционалността, както на нас, така и на другите. И колкото по-добре се опознаваш, което е една много основна стъпка и много основен момент за успешно развитие на твоя път, толкова повече ти ще можеш да контролираш, да управляваш своите емоции и да избираш правилно думите си, за да можеш по-лесно да се разбираш с другите и да чистиш по-бързо различни неща, които са за чистене, да не ги наричаме проблеми от себе си. Това е един прекрасен помощник, за да можеш да общуваш с себе си и с другите. Но когато става дума за общуване с другите, тук е това, което е много важно да се отбележи, че тези другите трябва да ги има. Те трябва да са реални, невъображаеми. Дали ще е в интимен, личен план или в по-общ план, като някаква общност, при всички случаи е нужно няколко души, за да има диалог. При всички случаи, когато става дума за воден ахат или този енхидро кристал и по някакъв начин ти си привлечен към него, това може да е знак, че има нещо, с което ти трябва да се справиш и което ти трябва да извадиш на повърхността от себе си. И ето тук имаш помощник, който да ти помогне да свършиш тази понякога не особено приятна работа, защото някои хора не искат да се разделят с тези неща, които са пазили десетки години. Но става ясно, че ти вече си озрял на друго ниво си и е време да поразчистиш малко и точно сега имаш правилният помощник. Не е нужно, смятам, да се обяснява каква е ролята на водата като символ за живот генерално. Така че символиката на водата тук е именно такава, че именно това е от основно значение за живота на цялата Земя. Когато става дума за водата и за живота на тази Земя, от друга страна става дума и за плодородие, защото да, на тази Земя е много вода, някои водни басейни обаче не са подходящи за директна употреба. А пък за да можеш да имаш плодородието, за което става дума, независимо в какъв контекст в случая става дума за това да посадиш нещо и то да порасне и да даде плодове, независимо колко е плодородна твоята земя, ако нямаш достатъчно вода, пак няма да имаш плодородие на тази земя. Така че това са едни много, много важни метафори тук, когато става дума за водата в този воден ахат. В този плейлист има ни видеа, които са в началото му, които са за въвеждане в това, да го наречем света на кристалите, минералите. И там има няколко части на един разказ, който е свързан с нашите водители и пазители. Именно в тази връзка го казвам, защото има вярване, че всъщност този воден ахат може да ни свърже с наши минали животи, може да ни свърже с нашите предци. И там се обяснява, че всъщност това няма нищо по-логично, защото тази енергия, която този кристал и минерал и тази информация, която тази флашка е събирала милиони години, всъщност тази информация е там. И всеки, който върви по този път на духовно развитие, по един или друг начин, рано или късно ще стигне до момент, в който да може да използва тази информация, която е там. Защото тя си е тук, тази информация, в тези флашки, камъчета, кристали, минерали, съхранена милиони години. Въпрос е ние доколко успяваме да разшифроваме тези знаци, да уловиме тази информация, в която
буквално плуваме непрекъснато и постоянно. Не на последно място, водата много често се свързва с чувства, с емоции. И тук имаме един прекрасен помощник, който да изчиства и да пречиства емоции и мисли, като ти позволява да бъдеш почтен, мъдър, истински. И да ти помага да вървиш в тази посока и да го развиваш и да го укрепваш това като твое поведение. Защото всичко, което можеш да получиш, да имаш, да развиеш като резултат, ще бъде именно благодарение на тези твои действия, които ти полагаш в тази посока, започвайки от контролирането на това какви мисли допускаш в своята глава. И основни такива ключови думички има във всичките разкази за кристали и минерали. Именно за това как се случват нещата, колко бързо, колко качествено, всичките тези много въпроси в тази посока имат един отговор и това си ти. Така както го направиш. Бързо, качествено, както и де, то си е за теб. Ще си го ползваш ти. Но при всички случаи имаме едни прекрасни помощници и в лицето на този воден или хидрокристал, ахат, за да можеш да вървиш по този път и да разчиташ на една подкрепа от негова страна с неговите свойства, но за да може да имаш неговата подкрепа и неговите свойства, това камъче трябва да е в твоето енергийно поле, възможно най-продължително време. И както има една приказка, че най-сигурното нещо в този живот всъщност е, че този живот се променя. И от тази гледна точка има един помощник, който ти казва, напомня ти да не се страхуваш от промените, защото те са неизбежни от една страна. Но пък имаш един помощник, който даже ще те насърчи да се справяш с тези промени и да направи всичко възможно да се адаптира възможно най-бързо към тях. Защото има една приказка, че всъщност оцеляват именно тези, които най-бързо и най-добре се приспособяват и адаптират. Един от начините е час по-скоро и по-бързо да се развиваш в един път на енергийно, респективно на физическо здраве е минималното приемане. И тук има един хидроахат кристал, който може да ти помогне да се поставиш на мястото на друг човек, да приемеш ситуацията. По този начин ти ще можеш по-лесно да разбираш мислите и чувствата на този човек, респективно на тези хора. Тук ти подсказва този помощник какво би могъл да направиш. И стана дума за символиката на водата в този ахат. Стана дума за това, че ахат е с митични в годините доказани свойства за това, че е много полезен и стабилизиращ като емоция помощник. И когато става дума за вода, имаме един прекрасен и идеален кристал, който можем да използваме, когато търсиме чистота на всяко ниво. Това от една страна ще помогне да се стигне до по-дълбоки нива на нашето същество. От друга страна, когато ние сме по-изчистени, ще можем по-лесно да получаваме божествената любов. Естествено, чрез тези посредници, които са тук за това. И като естествено развитие на този процес, ние ще станем много по-чувствителни, много по-интуитивни. Ще можем да бъдем по-полезни, когато става дума за лечение и развитие в тази посока на по-добро здраве, както аз го наричам. А иначе, това, което е моята основна теория и разбиране е, че когато се движим в този свят от точка А до точка Б, раждане и някаква друга фаза, ние със сигурност можем да минем много по-безболезнено в един или друг аспект. Ако полагаме съзнателно усилия в тази посока и вършим определени неща, в това число, наричайки го духовно, енергийно здраве, което да рефлектира върху физическото ни здраве. Стана вече дума, че това е един прекрасен помощник, за да може да
да засили твоето чувство за емпатия и за разбиране, да те направи по-проницателен към положението на другите, да те вдъхнови да ходиш в посока да търсиш начин да промениш едно или друго нещо в своя живот и в техния живот. Което означава, че това ще подобри твоята духовна възприемчивост към света. Това е един прекрасен помощник, за да може да ти се случват неща, да се трансформираш, да си по-фокусиран, да може да съхраняваш и да структурираш различните енергии, които минават покрай теб и които ти се учиш да използваш. Респективно, това ще даде отражение върху твоите мисли, върху твоите емоции, естествено към по-добро. Имаме един много интересен помощник, който е в разказа днес, който се нарича воден ахат или енхидро ахат кристал. И когато става дума за това камъче, става дума отново за баланс, но тук става дума за един баланс, който е в друга символична повърхност, а именно става дума за баланс между земя и вода. И чрез силата на връзката с този воден ахат, с водата, ние получаваме тази издържливост, сила, смелост и способност за преодоляване на предизвикателствата в живота. Разбира се, това може да помогне на всеки един човек да бъде по-решителен, по-мотивиран, въпреки това, че се намира в някакво предизвикателство. Не на последно място става дума за нашето развитие, за твоето развитие. И тук става дума за това, че ти ще бъдеш по-вдъхновен да приемаш тези промени в собствения си растеж и да подобряваш все повече и повече връзката именно със себе си. Когато става дума за това как можем да увеличим ефекта на един или друг наш помощник, разбира се, това става най-бързо и най-лесно, когато използваме високо вибрационни кристали и минерали. Тъй като ахата е от едно много голямо семейство на кварцове, всичките кварцове могат да бъдат много добър помощник тук. Факт е, че когато става дума за комбиниране на кристали и минерали, моят много сериозно убеждение е, че е добре да се подходи първо с заземяващи кристали и минерали, въпреки че сам по себе си ахат е доста стабилен като вибрация. Но въпреки всичко, отново глава не боли, да има сериозни заземяващи кристали и минерали, които да те държат здраво вкоренен в майката земя. И след това да си прави всякакви други експерименти, за да може благодарение на тези високовибрационни кристали, с които да усилваш действието на един и друг помощник, хвърчиш в разни други измерения, все пак да е сигурно, че ще се върнеш. И това е ролята на заземяващите кристали и минерали. Иначе високовибрационни има много и то прекрасни, като един херкимер, който е от семейството на кварцовете, един танзанит, примерно един петалит, един апофилит, един натролит от семейството на зеолитите и много и много други неща. Когато искаме да ходим в посока да сме по-спокойни, да сме по-защитени от тревожност или от някакви притеснения или от някаква паника, с този прекрасен помощник, нашия воден ахат, можем да комбинираме един прекрасен астрофилит, един розов калцит, един диопсид, за който скоро стана дума, един хематит, който е много здрав за заземяващ минерал, който си имаме тук в България. Така че да се ходи в посока да се заздравява тази връзка и спокойствие. Ако пък искаме, примерно, да развиваме, усъвършенстваме, подобряваме нашите комуникационни умения с помощта на този наш помощник, можем да включим в неговата компания един аметист, един синахат, един селенит, отново високо вибрационно камъче, един аквамарин, един дъмборит, един прекрасен син камък и не на последно място един селестит. Така че варианти за комбиниране на кристали и минерали
винаги може да има много. Има няколко неща, които аз обичам да казвам във всички тези разкази, а то е да се внимава откъде и какво се купува. Да имаш една грамотност, дали този кристал, минерал, помощник, който искаш да въведеш в твоите помощници, е достатъчно безопасен и не е токсичен за твоето тяло в краткосрочен и дългосрочен план. Ако е такъв токсичен, все пак да прецениш дали можеш да го използваш по безопасен начин и тогава да се съберете, както се казва. Другото, което е много важно, да се ограмотиш, разбира се, според мен е жизнено важно, но да разбереш как да се грижи след това за своите помощници, да ги презареждаш, да ги рестартираш. И всичките тези, според мен, много естествени и логични неща от гледна точка на грижа за твоите помощници. И така, в този разказ на 9 декември, в навечерието на много светли празници, имахме разказ за водена хат. Едно сравнително рядко камъче като събитие в Минералното царство. А сега на здраве на празнуващите и до нови срещи!